Грешката Meet doesn't work on your browser. Нали така? Значи, ако използвате Windows, по всяка вероятност е възможно да използвате Internet Explorer. Там Google Meet не поддържа Internet Explorer. Да, ако само този браузър имате, трябва да инсталирате Google Chrome, Firefox, Microsoft Edge или Opera, за да можете да използвате Google Meet. Иначе, ако използвате стара версия на Windows, например Windows Vista или Windows XP, тази грешка със сигурност може да ви излезе в други браузъри. И тогава единственият вариант е да апгрейднете до поне Windows 7 или по-нова версия на Windows. Моята препоръка е да апгрейднете до Windows 11. Ако използвате компютър, който не се поддържа обаче от по-нова версия от Windows Vista или Windows XP, за там е вече време да си купите нов компютър. Или да инсталирате на този компютър Linux или Chrome OS. За Mac компютрите, тези компютъри, които не поддържат по-нова версия от OS 10 El Capitan или за не, трябва да апгрейдите с macOS Catalina Patcher или OpenCore Legacy Patcher. Ще ви обясня, когато паче трябва да проверите дали вашият модел се поддържа от OpenCore Legacy Patcher или от този от Catalina Patcher. Ще ви обясня сега как да го правите. В адресната лента пишете OpenCore Legacy Patcher и ако използвате Safari, естествено отгоре ще ви излезе Siri Suggested Website, ще ви излезе най-горе OpenCore. Сега натиснете на Get Started и отивате на Supported Models. Тук трябва да проверите дали вашият модел се поддържа или не, в зависимост от вашият Mac компютър, който използвате. И другия е macOS Catalina Patcher. Трябва да проверите дали macOS Catalina Patcher се поддържа от вашия компютър, ако искате да използвате този. И за да апгрейдите до macOS Catalina, за macOS Big или по-нови версии, използвате OpenCore Legacy Patcher. Така, тук виждате, искате на System Compatibility и ще видите всички модели, които се поддържат от този патчер. Така, да завършим. Ако примерно използвате твърде стара версия на Windows или macOS, трябва първо да апгрейдите до версия на macOS, която се поддържа от Google Meet, или от версия на Windows, която се поддържа от Google Meet. Или да използвате някаква друга операционна система, която от Meet се поддържа. Благодарим за вниманието. Моля, не забравяйте да се абонирате за моят канал.